Здравейте! Правя това видео по повод трихограмата, която сложих. Сложих я на 19 вечерта. Днеска сме 21 след обед. И правя едно видео, което да е контролно за ситуацията. Как изглежда в момента. Ето тук имам листа. Навсякъде имам. Тези домати малко съм ги кършила, затова тук има по-малко, в другата част на лихите има повече, а махала съм, исках да кажа, че съм махала листата, които са нагризани, но има, ето ги. Това е третата година, в която имам тута. Първата пеперутка я видях преди около 3 седмици. Пръскала съм с всичко, което знам за тута. Сега не мога да ги изборя там, но пръскала съм на 3 до 7 дена. И няма. Тутата всъщност тръгва, продължава да се развива. Това е третият ми сезон с тута и аз го знам как започва. Това нещо просто тръгва и няма спиране. Докато не опоска листа, всичко. Ето, тук вече не съм чистила заразените листа. Наядените по-скоро. И има. Предните години също не успях да се преборя. По-предната, да кажем, късно се усетих какво е и пръсках през половината сезон, но не можах. Но миналата година знаех вече какво ме чака. И от първото нападение започнах да пръскам и нищо. В крайна сметка тутата ме победи. Тази година пръскам още по-начесто, но тя е по-бърза от мен и продължава да изяжда листата навсякъде. И аз знам, че тази битка с пръскането е загубена предварително. И затова реших тази година да пробвам с трихограма. Хората, които ми продават трихограмата, ми казаха, че трябва да я сменям на 14 дена. В началото по-добре на 10. Тоест слагаме трихограмата и след 10 дена трябва да поръчам нова. Не може да се запасите с трихограма. Трябва да се поръча нова и да се сложи пак и така през целия сезон до края. За тази част на оранжерията тя е 3 метра по 10. 3 лихи по 10 метра, исках да кажа. Съм сложила 11 такива висулки от специалната трихограма, която е за тута. Нещо трихограма, нещо с А беше. Опитвам се да намеря къде има кутийка закачена, да я покажа. Трябва да се сложи на около 20 см над първите листа. Ето долу, ето така изглежда. И ще видим. Всъщност аз купих общо 20, другите 9 са отвън и 10 са тук. 11 са тук всъщност, защото оранжерията най-много страда от тутата. И вънка имам вече по 2-3 корена. И ще видим дали ще помогнат. В този период не може да се пръска с инсектициди, защото те ще убият трихограмата. Това, което ще правя, е да пръскам с фунгициди и с акарицид. Само с трипсите не знам как ще се справим. Дали трихограмата помага и при трипс, но не знам за сега. За сега е това положението. Ето е в тази леха. Всъщност тази година дойде от тук. От тази посока дойде тут.